Съветник по сигурност. И също така ще поканим при нас на сцената и Патриция Кирилова, журналист и пиар, съорганизатор на 7-то издание на медийните Оскари. Аплодисменти за Патриция. Добър вечер на всички гости от мен. Добре дошли на нашия празник. Днес празнува тази част от заведението, както и всички, които сте тук. Ще ни помогнете празникът да е весел и да се запомни. Сега се надявам някой да ми даде и сценарий, за да продължим. Ще поканим при нас на сцената генерал Красимир Занев, парламентарен съветник по сигурността, за да връчи наградата тази вечер. А тя е за разследващият журналист Васил Иванов. Моля вашите аплодисменти за него. Освен почетна грамота и подаръци от Роза Инспекси Тера Спа, Васил Иванов получава истинен мъжен часовник, за да отмерва с него времето на цензурата в България. Аплодисменти отново за този велик български журналист, който е най-младия, между другото, от тези, които сме награждавали до сега, но пък и с големи заслуги. Искам още да кажем няколко думи за него. Той е един от най-добрите разследващи журналисти в България, дългогодишен кадър на Нова телевизия, стои зад поредица ключови разследвания. Заради работата си е носител на редица отличия, сред които награда за свобода и бъдеще на пресата, известна още като Европейският Пулицер. Година по-рано, отново в Германия, с тази награда бе отличена руската разследваща журналистка Ана Политковская. Васил неколкократно е носител на голямата награда на СБЖ, както и на призове от Министерството на правосъдието за заслуга в борбата с корупцията и приз на Американското посолство, който го отличи неотдавна, американският посланник в България. Аплодисменти отново за Васил Иванов и нека генерал Занев да му връчи наградата. Искам първо да поздравя организаторите на това бляскаво събитие, Патриция и Дончо, и да им пожелая още по-големи успехи и всяка година по-напред и по-напред да отразяват така безпристрастно всички номинирани журналисти. А сега голямата награда за Васил Иванов. Той я заслужава, защото безспорно е доказал във времето, че е един много точен, коректен и добър журналист. Да му е честита награда. Добър вечер. Благодаря за високото отличие. Награда за цялостен принос по принцип при комунизма се връчваха на партийни другари, които ги оттегляха на заслужен отдих. Мисля, че случая с мен се повтаря. Сега ще се оттегля на заслужен отдих. Парадокса на тази награда за цялостен принос в българската журналистика е, че от вчера имаме тази бележка, колегите може да я видят, Агенция по заетостта, регистрационна карта имам в бюрото за безработни. От вчера съм безработен и чакам бюрото по труда да ми намери работа. Вчера се радих заедно с всички останали хора, които са останали без работа. Какво се случи? След като преди месец и половина, вместо да си остана да си получавам заплатата да работя в телевизия и материалите да ми се спират и да не правя нищо да си получавам заплатата, реших, че искам да работя и материалите, които ми бяха спряни, да бъдат излъчени. Цензура ми се наложи от директора на новини и актуални предавания в Нова телевизия Дарина Сарелска. Имах съответните записи, с които доказах, че това се е случило, тъй като не очаквах от колегите да потвърдят думите ми. Така се и случи. Веднага след като Нова телевизия бях пуснал съобщение, че ще напускам Нова телевизия заради цензура, реших да поискам трибуна, даде ми я Слави Трифонов. Спряха предаването, както знаете, на Слави Трифонов, което означава и доказа цензурата, за която говоря. Двете телевизии, конкурентни телевизии, си правиха
си партнираха в това отношение, да не мога да кажа за 12-те спряни мои материали свързани с корупция на хора от властта. Някои от тях все още отстояват така в фризера на Нова телевизия. И в тази връзка искам да ви съобща защо ви показвам тази карта от Бюрото по труда, че вече от вчера официално съм безработен, сега другия месец пак ще ходя да се подпиша. Защото след като казах, че напускам Нова телевизия, от 6 сериозни места ми се обадиха хора още на другия ден и ми предложиха работа. Сериозни хора, сериозни медии, някои външни продуценти, някои медии, вътрешни. Преди около 10 дни, след като шума отмина, в рамките на 30 часа всички тия 6 предложения и хората, които ми ги бяха направили, ми се обадиха в рамките на 30 часа и много случайно в рамките на 30 часа от единия ден от преди обяд до другия ден до следобед ми съобщиха, че се отказват от своите предложения към мен да работя там. Двама от тези 6, тъй като са и по-близки, ми казаха и това е причината. От най-високо място в държавата са им се обадили и са им повлияли с така заплахата или с съвет да не ме взимат да работя при тях, при положение, че бяхме напреднали почти вече изцяло в проектите си, които ще правим. И те са предупредени да не ме взимат на работа, защото ще си имат проблеми и не ги чака добро бъдеще и техните предавания, и техните медии. Та затова аз на тези 6 места не съм отишъл аз да се предлагам. Те ми се беха обадили хората да ми предложат. В рамките на 30 часа, преди 10 дни, всички те ми се обадиха да ми кажат, че си оттеглят предложението. Та затова от вчера съм на борсата на труда, което за мен е парадокс. Цялостен принос в българската журналистика. От вчера съм безработен. Интересното е, че преди няколко дни пък получих покана от една много голяма германска медия да правя на парче, ако искам, репортажи за корупцията и злоупотребите с евросредства в България. Разбира се, работа на парче 1-2 пъти в годината. Голям канал немски телевизионен, един от най-големите. Хората очевидно в Германия са оценили това, което мога да направя и това, което става в страната. Оказва се, че тук дори тези, които ми предложиха, ги посъветваха от най-високо място, както ми казаха, да не се занимават с мене. Благодаря много на организаторите и това вероятно ще ми стане последната награда на този етап, но аз ще продължа да бъда журналист, ще намеря начин да показвам и изобличавам корумпираните крадци в тази държава. Мерси.